Започна с един поглед, месеци на погледи в претъпкани стаи, споделени усмивки, когато никой не гледаше. Беше висок, татуиран, излъчваше онзи вид безразсъдна увереност, която те караше да любопитстваш. Дори когато знаеше, че е по-добре. Най-добрият приятел на съпруга ми. Изключен. Но изкушението има свойството да витае във въздуха плътно и неизказано. Миналия четвъртък съпругът ми замина в командировка. Същата вечер на вратата се позвъни. Тък му бях в района, каза той небрежно, влизайки с бутилка вино и усмивка, която говореше друго. Седяхме в кухнята и си приказвахме като стари приятели, въпреки че пространството между нас бръмчеше от топлина. Виното помогна, както и самотата. По някое време ръцете ни се докоснаха и не се отдръпнаха. После дойде целувката, яростна и внезапна, освобождаване на цялото напрежение, което бяхме пренебрегвали твърде дълго. Той ме вдигна на плота, а краката ми инстинктивно се увиха около него. Логиката се изпари. Това, което последва, не беше просто секс. Беше нужда, сурова и непринудена. Движихме се из къщата като буря, срещу стените, по пода, преплетени на дивана. Всеки момент беше по-интензивен от предишния. Докосването му беше електрическо, движенията му прецизни. Познаваше тялото ми, сякаш го беше сънувал всяка нощ. Когато всичко свърши, тишината беше гъста, нарушавана само от ритъма на дишането ни. Вината оставаше, но беше по-мека, отколкото очаквах. Съпругът ми също имаше тайни, шепот, който бях загърбвала твърде дълго. Не сме говорили за последствията, само за дискретност и възможност. Започна с един поглед. Месеци на погледи в претъпкани стаи, споделени усмивки, когато никой не гледаше. Беше висок, татуиран. Излъчваше онзи вид безразсъдна увереност, която те караше да любопитстваш, дори когато знаеше, че е по-добре. Най-добрият приятел на съпруга ми. Изключен, но изкушението има свойството да витае във въздуха, плътно и неизказано. Миналия четвъртък съпругът ми замина в командировка. Същата вечер на вратата се позвъни. Тък му бях в района, каза той небрежно, влизайки с бутилка вино и усмивка, която говореше друго. Седяхме в кухнята и си приказвахме като стари приятели, въпреки че пространството между нас бръмчеше от топлина. Виното помогна, както и самотата. По някое време ръцете ни се докоснаха и не се отдръпнаха. После дойде целувката, яростна и внезапна, освобождаване на цялото напрежение, което бяхме пренебрегвали твърде дълго. Той ме вдигна на плота, а краката ми инстинктивно се увиха около него. Логиката се изпари. Това, което последва, не беше просто секс. Беше нужда. Сурова и непринудена. Движехме се из къщата като буря, срещу стените, по пода, преплетени на дивана. Всеки момент беше по-интензивен от предишния. Докосването му беше електрическо, движенията му прецизни. Познаваше тялото ми, сякаш го беше сънувал всяка нощ. Когато всичко свърши, тишината беше гъста, нарушавана само от ритъма на дишането ни. Вината оставаше, но беше по-мека, отколкото очаквах. Съпругът ми също имаше тайни. Шепот, който бях загървала твърде дълго. Не сме говорили за последствията, само за дискретност и възможност.